그러니까. Falando isso, qual é? Claro, não é. É, claro, não, mas nunca te explica. Te esverno. Bate, o воздух не... Bate, не го заслужаваме, да вземем да се върнем. Момчета, затваряме. Ай, по едно за капач. Ай. Ай. Три дена, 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 три дена. Хана маса, ха под маса, ваши юнаците у нас. Три дена, три дена, три дена. Девет дена, осем часа, хващате ли баса? Яли били веселили, яли били веселили. Три дена, три дена, три дена, три дена. Яли били веселили, яли били веселили, яли били веселили, яли били веселили. Три дена. А, вие сме там. Айде. Айде, момчета. Айде.